шоу. Какво ще включва курса днес? Това са темичките, които ще разгледам. На първо място, какво представлява опцията като финансов инструмент и като договор? Какви са основните термини, които са свързани с опциите? Какво представлява купуването и съответно продажбата или писането на опции? Как се определя цената на една опция, именно нейните два компонента Intrinsic Value и Time Value? Ще разгледаме гръцките символи, които са свързани с опциите. Това са различни показатели, които така ни дават информация относно характеристиките на всяка една опция, нейната цена, перспективи и така нататък. Ще разгледаме основните стратегии при търговията с опции. Като ще завърша с няколко думи по отношение на упражняването на опциите, какво представлява упражняването, как вие може да упражнявате вашите опции и съответно какво се случва, ако сте написали опция и някой я упражни срещу вас. Няколко думи за мене, за тези, които не ме познават. Павел Цанев се казвам, предприемач и инвеститор съм с над 20 годишен опит, от които над 7 години на капиталовия пазар. Имам над 7000 сделки на световните финансови пазари, така че ще се опитам да ви бъда максимално полезен днес с